неща, които са важни, отново минавам през тях. Хапването на цели непреработени храни, плодове, зеленчуци. Това е относно храненето. Много хора сега биха си казали, добре, аз как да знам колко калории трябва да приемам на ден? Много е лесно, има редица калкулатори. Ще оставя в коментар долу един от тях, при който може да си изчислите калориите, които трябва да консумирате, за да свалите килограми. Има много калкулатори, разбира се, техните изчисления не са супер точни. Всеки човек си е доста индивидуален. Затова метода, по който ние го правим в нашата програма, караме хората да се въвеждат килограмите 2 седмици и следим средното тегло, как едната седмица се променя спрямо другата седмица. И задаваме темп на сваляне. Да кажем, ако в момента целим да свалим между 300 и 600 грама на седмица, оттам вече разбираме дали калориите са неправилни. Тоест, давам пример, в момента аз съм 85 кг, искам да стана 80, зададено ми е да свалям по 300-400 грама на седмица. Смятам на калкулатора, че калориите, които трябва да консумирам, са 2000, записвам си ги всеки ден и на втората седмица виждам дали спрямо първата теглото ми се е намалило средно. Това е средно, много важно да уточня, дали средно се е променило с толкова. А ако се е променило, означава, че тези калории са правилните и аз трябва да продължа да се храня по тях, докато продължа да